Тони Маркулев е български професионален ММА боец, роден през 1987 година в Цариброд, Димитровград, Сърбия. Завършва Югозападния университет Неофит Рилски със специалност туризъм и в момента живее в София. Тренира бойни изкуства от 4-годишна възраст, преминавайки през кикбокс, айкидо, граплинг, борба и бокс. Личен треньор му е Камен Георгиев, под чието ръководство постига 12 победи и 2 загуби в професионалния ММА. Подготвя се в боен клуб България и тренира с бойци от UFC. Сред постиженията му са световни и европейски титли в Санда Фул Контакт, както и отличия в комбат рестлинг и граплинг. Най-запомнящият се матч е професионалният му дебют в Виена, където нокаутира непобедения Андржей Коленяк. С агресивен стил и впечатляваща техника, Тони Маркулев се утвърждава като един от топ българските бойци на международната сцена.